И така, мои скъпи зрители, сега се намирам в една Шкода бикарбонат, която е близо до Мадан. И моят дъртия с такава Шкода е тук, десния му крак до тук го отрязаха след катастрофа с такава Шкода. И отдея се снимах как я опикавам тази Шкода, защото едно време много се кефех и после много я намразих. И заради това не станах професионален шофьор. Защото на машината и се радваш, ама тя няма чувства към тебе. Иначе голяма работа Шкодата. Ето това нещо и с зила съм израснал. И дъртия цял живот викаше машината, като ни внимаваш с нея и те убива. И тъй. Шкодата, та Шкодата. И тук характерните ми качи. Стъпенката. Шкодата, голяма работа беше. Ей, желязото изгнива сега. И това е паметник на Шкода. Иначе яка машина, голям влекач беше. Това е Шкода съм свал. А сега отивам да сера.